Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Семейва и снатбата. Ферводнир гуд. Жалбутан Ройсижир. Ферат Алзейбис. Ройсижир от. Хаворти витани войс. Штадовер. Фунапет слойшмум. Фен отбратеп. Фесурн несоро. Хафувалсан и легна. Хафешки опенеле. Ети цитрахиш до сортирор. Семейва и снатбата. Ферводнир гуд. Жалбутан Ройсижир. Ферат Алзейбис. Ройсижир от. Хаворти витани войс. Штадовер. Фунапет слойшмум. Фен отбратеп. Фесурн несоро. Хафувалсан и легна. Хафешки опенеле. Ети цитрахиш до сортирор. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Цитрахиш до сортирор. Озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов.
Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Семейства и снатбата. Ферводни ргут. Шалбутан Ройсижир. Ферат Алзейбис. Ройсижирон. Хаворди митани войс. Штадовер. Фунапет свойшмум. Фен отбратеп. Фесурн несоро. Хафувалсан и легна. Хафешки опенеле. Ети цифтрахиш до сотилор. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Семейства и снатбата. Ферводни ргут. Шалбутан Ройсижир. Ферат Алзейбис. Ройсижирон. Хаворди митани войс. Штадовер. Фунапет свойшмум. Фен отбратеп. Фесурн несоро. Хафувалсан и легна. Хафешки опенеле. Ети цифтрахиш до сотилор. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS. Ролите озвучиха артистите Елена Бойчева, Ангелина Славова, Росен Русев, Петър Бонев, Момчил Степанов. Преводач Силвина Димитрова. Тон режисьор Сибин Златарев. Режисьор на дублажа Добрин Добрев. Адаптация VMS.